Продължаваме предаването ни с разговор в нашето студио. Стагнация спасява икономиката на еврозоната и Европейския съюз през есента. Растежа на Испания, Италия и Франция е компенсирал слабото представяне на Германия. Така поне сочат предварителните данни на Европейската статистическа служба Евростат. За да обсъдим този въпрос и тези данни, разбира се, при нас в студиото е доцент доктор Щерьо Ножаров, икономически съветник на Българска стопанска камара и главен секретар на ОНС се по бюджет и финанси. Здравейте! Здравейте! Добре дошли в студиото ни. Отново си говорим за ключови данни, свързани с европейската икономика. Нещо, което ще бъде особено в полезрението на анализаторите, предполагам, през цялата година. Какво виждаме от последните данни на Евростат? Всъщност, икономиката на еврозоната и Европейския съюз показват относителна стабилност по отношение на цялостната картина. Говорим ли наистина за такава стабилност? Става дума, разбира се, за данните през четвъртото тримесечие на изминалата 2023 година. Ами ако трябва да съм точен, наистина, както и вие се изразихте, говорим по-скоро за стагнация в положителен смисъл, отколкото очакваната рецесия, което спрямо термина очаквана рецесия звучи положително, макар и да не е чисто теоретично, да не е съвсем положително, но в този смисъл да, т.е. имаме умерена стабилност и някаква тенденция все пак за изход от ситуацията. Разбира се, тук има и много фактори, които са външни, т.е. екзогенни за еврозоната, от друга страна и вътрешни, които насочват в тази посока. От една страна и до някъде мекото приземяване на американската икономика влияе за това и стокообмена между ЕС и САЩ, като това се остава така стабилен този пазар. Китай също, въпреки някои песимистични прогнози, все пак достигна целта за растеж 5,2% постигна, говорим за 2023-та целта от 5%, и отчасти остава така потребител на европейските стоки. Така че умерен оптимизъм и умерена стабилност. От друга страна, потреблението на домакинствата все пак е сравнително устойчиво в ЕС-а. Това в голяма степен идва и от обтегнатия пазар на труда, от друга страна, тъй като работните места надхвърлят предлагането на работна сила, което натиска работодателите да увеличават доходите над производителността и до някъде води до задържане на инфлация, но от друга страна води до задържане на потребление. Тоест, това потребление създава стабилност все пак по отношение на предлагането и тази стагнация не се превръща в рецесия предвид тези процеси. От друга страна върват и някои негативни тенденции, които пречат на стагнацията да мине към по-оптимистичния вариант на подем, който би бил насочен към растеж. Поскъпването и на вноса и на износа, поскъпването на производствените цени и геополитически процеси, като събитията в Червено море, оттам минава 30% от световния трафик на контейнери, 12% от световната търговия. Защо това засяга еврозоната? Това е най-краткият път Червено море между Европа и Азия, реално. И всъщност транспортните разходи или така наречените транзакционни разходи силно се увеличават. Под транзакционни тук включваме застрахователни, не просто чисто транспортни и всякакви други. Колко основно влияние ще има именно тази геополитическа нестабилност? Преди малко в студиото си говорихме за американската икономика с моя събеседник, разбира се, и установихме, че за американската икономика това има изключително голям ефект и значение. Каква е ситуацията при европейската икономика? За американската икономика ефектите, разбира се, са още по-големи, защото
по отношение на американската икономика, там имаме известно съперничество от гледна точка на Иран в Близки изток, от гледна точка на Русия в Европа, от гледна точка пак на Китай в Азиатско-Тихоокеанския регион, от гледна точка на напрежението, което е по границите на Израел, отново отчасти засяга американската икономика. За Европа всичките тези, как да кажа, огнища на напрежение са косвени, като изключим войната в Украина, която е пряко... Непосредствено близо и пряко, и това си война на практика на територията на Европа, за съжаление. Така че това напрежение е по-силно, по-скоро за американската икономика, но няма как да не засегне Европа, тъй като всички тези огнища на конфликти засягат логистичните вериги, веригите на доставки, оскъпяват или увеличават транзакционните разходи. Европа, както и САЩ, също е с тип експортно насочена икономика. Тя не работи само за външен пазар. И разбира се, всичките тези огнища на напрежение създават проблеми, като част от тези кризи се очаква да бъдат решени във втората половина на годината, т.е. цялата първа година на половината със сигурност те ще действат и създават по-висок транзакционен риск. Отделно тези кризи намаляват потреблението в цели региони, които преди са били потребители все пак на европейските стоки, тъй като там на практика внос е ограничен. И на европейски, и на американски стоки, разбира се, почва да бъде ограничен. То не случайно са и прогнозите за спад в темпа на растеж на световната икономика, което също се отразява на Европа. От 2,6 на 2,2 са прогнозите за тази година на спад. Това няма как да не се отрази реално на еврозоната, тъй като спада на този растеж отново засяга и веригите на доставки, в които участват европейските производители, засяга и потреблението. На практика цените на суровините също поскъпват при наличието на много геополитически конфликти. Това води и до поскъпване на цените на суровините, което води и до увеличаване на цените на производител. И лично според мен това до някъде са и причини основните централни банки, говорим ЕЦБ, ФЕД, да задържат все още на едни сравнително високи нива, освен другите вътрешни причини да задържат едни високи лихвени равнища. Като заговорихме за лихвени равнища, специално при поведението на Европейската централна банка, какво наблюдаваме? Изчаквано от страна на ФЕД или по-скоро едно съсредоточаване в рамките на Европейския съюз и данните за Европейския съюз и еврозоната? Ами аз мисля, че то е и балансирано, това, което наблюдаваме. Така умерен оптимизъм или, както вие казахте, една така стабилност, идея за стабилност и визия за стабилност на основните европейски икономики, кара Европейската централна банка да се въздържа. На второ място обтегнатия пазар на труда също. Всъщност Европа така по отношение на квалифицираните особено кадри има много обтегнат пазар на труда, при което наистина заплатите растат над доходите и това е проинфлационен натиск. Всичките други процеси, които се движат, също до някъде задържат, защото в Европа също има и политически елементи. Говорим, че предстоят множество избори. В света предстоят поне 60 избора за държавни глави или парламенти. 41% от световното население ще гласува през тази година. Около 60 броя избори, може би наистина. Те засягат, разбира се, редица европейски държави, европейски парламенти и институции, структури като цяло. Това води до желание по-скоро за консервативна политика, за да няма ефект или влияние и върху изборния процес и затова има така известно изчакване. Тенденциите обаче са наистина за мен това изчакване да продължи до късната пролет и след това вече тази политика да бъде разхлабена, тъй като дългото задържане на тази политика наистина може да навреди на икономиката. Що се отнася до наблюдението на политиката на ФЕД,
нали, евентуално силен долар, слабо евро или обратното са доста свързани елементи. И това следи ЕЦБ от гледна точка на това, че в еврозоната има доста държави с високо равнище на дълг. И евентуалната промяна на тежестта на долара спрямо еврото може да доведе до дългови проблеми на високо задлъжнелите държави. Това също се следи. А пък значение за това имат, разбира се, лихвените проценти отвъд океана. Да дадем някои примери всъщност за подобно състояние. Те са известни, нали, като Италия, така с висока степен на задлъжнялост, може би най-висока степен на задлъжнялост, но с определени рискове Испания и Португалия, макар че те икономически добре се представиха пък така миналата година, но добре спрямо останалите, иначе не е достатъчно добре за стабилизиране на икономическото си състояние, остават в такъв риск. Така че част от балтийските държави, които също са част от еврозоната, също така имат недостатъчно добро представени, макар и не толкова висок дълг икономически, което може да пострада пък там инвестиционния процес, защото всичките тези неща, които ги изборявам, къде е основният проблем, карат инвеститорите извън еврозоната и отвътре в еврозоната да се въздържат от инвестиции. Тоест всички изчакват. Изчакват средата на годината. Изчакват с плановете си за инвестиции. А без инвестиции ние знаем, че няма как да стабилизира или да тръгне икономическия растеж. Това е основният проблем. Дори не толкова потреблението, колкото консервативна настройка на инвеститорите, които са оплашени от всичките тези екзогенни, вътрешни и външни по-скоро елементи. И макар проблемите, които споменахте за Италия и Испания, все пак виждаме двете страни сред държавите, които са подпомогнали и компенсирали слабото представяне на Германия, която пък в момента претърпява икономически затруднения. Как се стигна истина до този дисбаланс всъщност? Най-голямата икономика в Европа сега показва доста неприятни резултати в това отношение. За Германия аз имам свое собствено обяснение и то е, че липса на достатъчно силна стратегическа визия за енергийна диверсификация. Германия тепърва ще тръгне към, разбира се, и тя е длъжна и няма друг избор към по-сериозна енергийна диверсификация. Ако я сравним с Франция, която се представя по-добре дори с Испания, които имат друг тип енергийна база, ще видим, че енергийната диверсификация прави всъщност икономиката устойчива. Германия отдавна се отказа от ядрената енергия, може би от екологични съображения съвсем правилно, но пък Франция, базирайки енергетиката си в тази област, остана доста по-устойчива. За Испания знаем поради близостта и до Африка и силното слънце използва много повече зелена енергия. Енергетиката е по-стабилна и се оказва, че икономиките, които са построени, което е до някъде поука и за България върху силна диверсификация на енергийната база, са по-устойчиви. Както каза, Германия тръгва по този път, но то пък в енергетиката инвестициите се развиват най-бавно, за съжаление, нали, ще трябва известно време. Иначе сигурен съм, че германската икономика ще се стабилизира, тъй като там иновациите, инженерната мисъл са много напред и сектора на услугите също. Но, както казах, лично аз така си обяснявам проблемите на Германия и устойчивостта на Франция, например, по-голямата устойчивост. Сякаш въпросът за енергетиката беше ключов през предходните 2 до 3 години, но пакето сега наблюдаваме отново възвръщане на този въпрос като ключов, като базов, изобщо за представянето на икономиките в ЕСА и еврозоната. Да, те се развият няколко ключови процеси. Единият, разбира се, е енергийния. Другият е свързан с дигиталната трансформация. Тези два процеса до някъде са свързани. И свързания с тях процес, всъщност, достъп до ресурси, които осигуряват дигиталната трансформация. Защото стария тип икономика, който действаше до момента, беше построен върху едни полезни ресурси. Сега новия
е, да кажем, никел, лити и други такива, се, нали, се търсят много повече, не само заради електромобили и микроелектроника, изобщо във всяка една област. Тоест, текат едни такива свързани процеси, в които държавите все още не са се преориентирали към достъп до новия тип ресурси. И това създава проблеми и в вериги на доставки, и в елементите на стойността по тях, и забавянето на, във времето също. Колко трудно е това адаптиране? Говорим наистина за държави като Германия в това отношение, които имат доста голяма амбиция за напредък. Това адаптиране е много сложно. То на пръв поглед звучи лесно. Знаем електромобилите, примерно ползват литий и никел. Вие докато стигнете достъп до такива суровини, в момента най-ключовото нещо се оказва скоковете на техническа революция. Вие не знаете дали на бюрото някой инженер вече не стои водородния автомобил, който, нали, вдига повече километър в час и по-стабилен от електромобила. И ако към момента осигурите веригата на доставки за електромобили, за водородния ще ви трябва нещо друго, други елементи. Тоест, държавите трябва да се настроят към момента, че рязко и със все по-бързи темпове ще се сменя и пазарите, и цените на суровини, и достъпа до такъв тип суровини, защото повечето от тях са извън еврозоната. Това е известно, дори извън голяма част от силно развитите държави. И всичко се оказва, т.е. икономическата, стратегическата икономическа визия трябва да бъде планирана на база на скоковете на техническия прогрес, а с помощта на изкуствен интелект те се стават все по-трудно предвидими. И се очаква да още по-скорострелни промени всъщност, да, в това отношение. Интересна картина се очертава. Да, така че по отношение на основните въпроси бих казал, промяна на лихвените проценти, може би най-рано май месец, според мен, навсякъде. Много благодаря за тази прогноза и за този разговор. Отново ще ви очакваме, разбира се, в нашата студия. Благодаря.